свързвам и в производството на АТФ, аденозин фосфат, както споменахме малко. Протеини срещу мазнини, започват с протеините. Те са ключов фактор в нашето тяло и без него тялото не може да функционира правилно. Те изглеждат както мускули, така и кожата, костите, са съединителната тъкан и органите. Без тях тялото не може да функционира правилно, не може да се регенерира, съответно не е способно да извършва механична работа, не може да надгражда мускули и да расте. Докато мазнините не могат да създават мускули, те служат по-скоро за резерв. Служат също за защитаване на органите и нямат същата функция като протеина. Хипертрофия е растеж на мускулите. Какво означава хипертрофия? Хипертрофията означава увеличаване на масата на нашите мускули. Тук не говорим за сила или за тонус, тук говорим просто за по-голям обем, за по-големи мускулни влакна. Сега Даниел ще ни представи механична работа. По време на механична работа мускулът се напряга. Следователно той започва да се къса. Много малки микротравми и микроскъсвания се образуват в мускула. Следователно след време и правилно набавена храна, мускулът става по-голям и по-обемен. Без достатъчно протеини или хранителни вещества, този процес няма да бъде достатъчно оптимален. Връзката с тренировките и как ензимите участват в хипертрофията. Както споменах преди малко, ензимите забързват много процеси в нашето човешко тяло. Тук мога да ви дам пример. Глюкозата в нашето тяло с помощта на ензимите се разгражда за секунди. Без ензимите тази реакция се забавя значително. За часове, дори и дни може да се разгради глюкозата. Също така мога да добавя, че и метаболизмът би спрял без ензимите. Мускулите използват няколко горива. Едно от тях е глюкозата. Глюкозата се намира вътре в кръвта или е складирана като гликоген вътре в мускулите и черния дроб. Също се използват като гориво мазнини в масната тъкан или вътрешно мускулни мазнини. И като гориво също се използва и протеин, но той се използва в по-малко количества и се използва когато тялото е изключително изсушено. Термичен ефект на храната, или от английски термоефект от TF, е количеството енергия, което тялото ни изразходва само за да смели храната, да я метаболизира и да я абсорбира. С по-прости думи, то изгаря калории само и само за да я смели и докато стоиш пак гориш калории. Колко е TF? Обикновено в нормалния живот на всеки човек е около 10%, защото ние приемаме смесица от въглехидрати, протеини и мазнини, като най-високият е процентът при протеините, защото те са по-трудни за смилане, трябват ензими, има доста изразходване на топлина в самия процес, като техният процент е около 20 до 30. Следващите са въглехидратите, които са от 5-10% и най-малко процент са мазнините с 0 до 3%. По-високият прием на протеин увеличава изразходването на калории, подпомага хипертрофията и подпомага на възстановяването на тялото след тренировка. И протеиновите диети засилват метаболизма чрез чиста терапия. Сега нека да разгледаме какво точно означава толкова използването от нас понятие АТФ. АТФ е молекула, която се хранява и пренася веществата в нашите клетки. Също така тя е като платея за нашето тяло, понеже захранва всички процеси в него. Като тук мога да ви дам пример, за да го запомните по-лесно. И то е като си представите, че нямате батерия на вашите телефони. По същия начин и с нашето тяло по липсата на АТФ. Също така някъде могат да се срещни като волта. Може да го срещне по този начин, понеже
един вид плащат с нея за нашата енергия в тялото. Също така се използва навсякъде в организма и постоянно се произвежда и разгражда, както споменахме по-рано. Как по-точно работи АТФ? АТФ губи една фосфатна група, следователно се превръща в АДФ, което е аденозин дифосфат, като при това се освобождава енергия, която енергия нашето тяло вече може да ползва за мускулните съкращения, за синтеза на веществата и за транспорта през клетъчната мембрана. Като на схемата може да видите как от АТФ молекули се превръщат в АДФ. Така, сега ще кажа как механичната енергия се превръща в механична работа в вдигане на тежест. За енергия мускулите се използват АТФ и гликоген като източник на енергия. Мускулното съкращение става, когато вътре в мускула ниските актини и миозин се търпят една от друга и така се създава силата. За да приложим силата в тежестта, ние трябва да дигнем дървел или щанга и ако успеем да дигнем, мускулите упражняват силата нагоре и силата завършава тежестта. Когато започва да се движи. Както знаем в физиката, механичната работа, формулата работа е равна на сила по път, ние прилагаме силата, тежестта се премества на определено разстояние и така се става механичната работа. Каква е връзката с енергията? Химичната енергия АТФ става механична енергия в мускула. Тази енергия се използва за работа върху тежестта. Част от енергията се губи като топлина или по-точно казано като топлина. Сега ще говорим за хранителни режими, като започнем с кето режима, който има нагряване и нисковъглехидратен режим. Съответно съдържа малко въглехидрати, доста мазнини и умерен протеин, който не е достатъчно. По този начин тялото е в процес наречен кетоза, при който тялото започва да губи повече мазнини, защото не може да се снабдява тялото с глюкоза. И съответно има плюсове, които бързо сваляне на мазнини в началото, понеже тялото не е свикнало да приема единствено само мазнини. Намалява апетита и стабилизира кръвната захар, но естествено си има минуси, като по-малко сила, понеже тялото не приема достатъчно протеини и глюкоза и не може да се възстановява. Спазва се трудно и не е идеален за тежки тренировки. Следващия режим е високовъглехидратен, съответно съдържа висок процент въглехидрати, по-малко мазнини и достатъчно протеин, за да може тялото да се възстанови и да се приготви силна механична работа. По този начин мускулите се зареждат с гликоген и са годни за тренировка. Плюсове могат да бъдат повечето сила и издържливост, възстановяване и са по-подходящи за хора, които имат мускулен растеж, докато минуси може да са по-лесно прекаляване с калориите заради въглехидратите и леки колебания с енергията. Но кой от двата режима всъщност е по-ефективен? За сваляне на мазнини и двата режима би били подходящи, но кето е доста по-лесен за сваляне на мазнини, понеже контролира апетита, защото както казах, при високовъглехидратна по-лесно се прекалява с калориите заради въглехидратите, което не е подходящо за сваляне на мазнини. За мускулите и фитнес високовъглехидратна е доста по-добър, понеже приемаме повече количество протеин, за да може тялото да се регенерира след тренировка. За дългосрочен план също е по-добър високовъглехидратния, понеже изисква по-малко лишение и е по-приятен за спазване. Но истината е, че има няколко фактора, които са най-важни за тренировките, не е точно хранителен режим, като те са калориите, протеините и постоянството, защото няма как да очакваме моментни резултати, а трябва да тренираме постоянно и по този начин ще постигнем това, което сме се наложили като цели. Възстановяване и биохимия. Какво е протеинов прозорец? Протеинов прозорец е времето, което се смята, че след тренировка е най-удачно да се приема протеин. Какво е синтез на нови тъкани? Това е процесът, при който тялото ни, благодарение на АТФ или енергията и аминокисидите от протеина, изграждат нови мускули. Следователно, ако има добра храна в тялото ни, добра тренировка, то тогава мускулът е стимулиран в тялото ни да се възпроизведе по-силен и по-здрав. И сега ще кажем как почивката позволява на тялото да влезе в анаболно състояние. Синтеза на хормони става, когато по време на дълбок сън се отдели растежен хормон. Растежен хормон стимулира синтеза на протеин, ремонтира мускулните
храна и възстановява съединителната тъкан. Възстановяването на енергия става, когато в мускулите се възстановят АТФ и гликогена и те ни осигуряват енергия за следващата тренировка. Синтеза на мускулната тъкан става, когато храната използваме аминокиселините за нови мускулни тъкани. Без достатъчен сън, синтеза е по-бавен. Намаляването на катаболизма става, когато хормонът на стреса, който е кортизол, се намали по-малко разрушаване на мускулите. И заключението и формата за успеха според нас, тя е много правилна тренировка, последователен протеин, плюс възстановяване, плюс консистентност и равен резултат. Тренировката с съпротивление също са много важна за нашето тяло, понеже тя стимулира микроразкъсванията в нашите мускули и също така активира на болните процеси. Достатъчният протеин отново е много важен за нашето тяло, понеже той подхранва нашите мускули и също така поддържа мускулно-протеинна синтез, като добри източници за това може да са казеин, растителен протеин и суроватъчен протеин. Възстановяването и съня може да са най-важната част за нашето тяло, понеже тялото има нужда от почивка, за да може да стимулира нашите мускули и тъкани на нашето тяло, като възстановяването стимулира хормоналния баланс, което е хормонал на растежа, също така възстановява АТФ и гликогена в нашето тяло. Консистентност и търпение. Трябва да разберем, че няма как да правим движения, да имаме бързи и големи резултати и също така последователността може би е най-ключовата част, понеже без нея няма как да постигаме нашите цели. Това беше нашата презентация. Сега Георги ще ви покаже и ще ви разкаже малко повече за това тема. Значи, сега ще ви говоря малко за протеинова прах, който сега толкова говорите за него. На пръв поглед виждате цветен прах, но всички си мислят, че това е чиста химия, но всъщност не е така, дори е далеч от химия и няма нищо общо с химията. Това всъщност е придобито от млякото, като млякото има два вида протеин, които са суроватка и казеин. Съответно тук се използва суроватката, понеже казеина е по-бавно усвоим. Суроватката преминава през процес наречен дегидратация, по който се издърпва водата от млякото и бива преработен в прах, който прах после се използва в вкусител или съответно някои витамини, с които също може да се подобри усвояването на протеина. Има няколко вида протеин, като някакви това са така бихме казал, като първият е концентрата, който е най-качественият протеин на прах, като той съдържа между 70 и 80% протеин в него, повече лактоза и съответно мазнини въглехидрати. Има също по-висок клас протеин, който се нарича хидролизат, той е най-качественият протеин, съответно той съдържа най-високо количество протеини, най-ниската лактоза, най-качественият, но съответно затова цената му е по-висока от тази на концентрата. Този протеин, който виждате тук, това е протеин изолат, който е средния клас, най-често използване, защото цената му е по-приемлива от тази на хидролизата. Съответно хората предпочитат да не взимат най-ефтиното, но не и най-скъпото, и затова използват изолата. И това е. Сега може да ви покажем малко упражнения, че събирате и стангата. Ако имате някакви въпроси по презентацията, с радост бихме отговорили за това. Само искаме да вметнем, че цялата презентация, това, което видяхте и което представиха отбора и съмишлените си фитнес играчи, е изцяло тяхна инициатива.
едни ментори, наблюдатели, като даваме само основни идеи. Всичко е благодарение на бюджетата. Благодаря ви. Считам, че всички, които присъствахте в залата, в стаята, прощавайте, научихте нещо ново, нещо интересно. Видяхте, че хобито фитнес е съпътствано с това, което учим в училище. Термохимия, ензими, белтъци, биология, физика. Тоест, нашия живот нищо не е случайно. Няма случайни неща. Благодаря ви, момчета. Ако искате, покажете едно-две упражнения за тези, които все пак още не са решили, че фитнеса е тяхното хоби. Естествено въпроси може да задавате. Така да всички се трябва да чистим въздържност. За всички, които гледат, това се нарича се сгъване. Малко е тежко. Мога да покажа, примерно, това е гребане, това е за гръб. Също така мога да покажа и клек. Така да имате някакви въпроси, презентацията е прекъсната. Много благодарим за вашето присъствие. Аз лично също ще изкажа своята благодарност на момчетата, че открихме в последната година и половина техния интерес, наблюдавайки ги от известно време и че проявиха това желание да се изправят пред своите съученици, защото виждам колко са притеснени. Момчета, давам ви един много голям старт и се радвам, че поехте тази инициатива и да не се отказвате и да вървите само напред и нагоре във всяко едно отношение. Поздравления! Да направите един наръчник, който да започнат да първи стъпки към къщата. Към следващите. Ще бъдат следващите ментори. Те са госпожа Корова, ще дадем стъпетата за следващите ментори. Знанията, които показахте като научни знания, биология, химия, физика, ще ви бъдат много полезни в подготовката, физическата ви подготовка. Да, така че показахте и на съучениците си защо учим химия, физика и биология. Нали, обикновено ученика винаги задава въпрос това защо го учим сега, къде ще ни трябва. Вие показахте нагледно, че това, което учите по природни науки, наистина се прилага в практиката и ви е полезно и в случая във вашата дейност. А вие приемате ли хранителни добавки? Да. В смисъл, приемайки ги, влагате ли някаква, така изчислявате ли калории, така или просто повече пъти, да. Изчисляването в случая се случва по-често в дефицита, понеже тогава трябва да внимаваме с приема, като сме в излишък няма толкова голям смисъл да ги приема, просто може да идеш повече да ми мислиш да е по-спокойно. Правили сме такива изчисления. Да, първо е термохимия. да не се залита в едната или другата посока. Спомните си, протеиново, обаче говорихме за хитенство и държане подготовки, кое е плюс, кое е минус, защо се храним по този начин. Пък и мазнините не са толкова страшни, когато са подкожни, когато са вече във вътрешността, нали, на тялото, между органите, тогава вече, нали, там трябва точно. Така че не трябва да се в крайности да се влиза. Аз ви благодаря за поканата първо и на ръководството на лицето на госпожа Костадинова, на вашите учители и на вас. За мен беше много приятно да присъствам в вашия урок. Видях, че и вашите съученици така с интерес ви слушаха и така си мисля, че
някои могат да последват, някои от вас, някои от тях примера ви в фитнеса. Още веднъж благодаря. Това, което ни показахте, е много така пряка връзка и много на високо ниво научно връзка с вашата подготовка по природни науки. Показахте това, което сте научили, че може да се прилага и би следвало да се използва и в практиката. Още веднъж благодаря. И поздравления за подготовката. Ако някой има някакви допълнителни въпроси, след тези дискусии, може да си зададе въпрос. Момчетата са... Те сигурно са винаги на среща и ще могат да съдействат, когато имаме нужда. Винаги са на среща за консултация в фитнеса, за консултация в училище. Нали дадаха ви пример, че фитнеса също и за него са необходими знания и да бъдете информирани пред това.